80 години България е произвеждала и изнасяла самолети. До 1954 година в страната има 3 самолетостроителни завода и се нарежда на 7-мо място в света по производство на самолети с над 1100 български машини, конструирани от родни инженери. Един от бойните самолети ЛАС-7 има двигател М1 сфера с мощност 160 ксета, максимална скорост 212 км, далечина на полета 700 км и въоръжение, 2 крилни картечници и бомби до 50 никро. За сравнение, италианският бомбардировач Дар-10А БК се развива 4,10 км и носи 500 кг бомби. Най-големият български авиоинженер, професор Цветан Лазаров, посвещава живота си на създаване на научна и техническа база за производство на самолети с европейско качество. Роден в Плевен на 25 февруари 1996 година, още като тийнейджър, проявява интерес към авиацията, учи френски и руски, работи като механик в първото военно летище в света, Мустафа Паша Ди, Свиленград, и участва доброволец в Балканската война през 1922 година. Заминава за Германия, специализира леко самолетостроене и двигатели с вътрешно горене. През 1926 година вече е дипломиран аероинженер и започва работа в Държавна аеропланна работилница Дар Божурище. Там създава учебния самолет Дар-6, Дар-3-2, последван от Дар-9, Дар-10А и Дар-10Ф, които удивляват специалистите в Европа. След Втората световна война България изнася самолети за Югославия, а в Загреб още може да се види Дар-9 в цветовете на югославските ВВС. Трите предприятия, занимавали се с производство на самолети, са Държавна аеропланна работилница в Божурище, Държавна самолетна фабрика в Ловеч и български Капрония в Казанлък. България е била европейска авиационна сила, но през 50-те години, под съветски натиск, производството бива постепенно намалено и накрая спряно. В Ловеч започват да произвеждат колела и мотопеди. През 1960 година по нареждане на нарочна комисия е унищожена цялата техническа документация на 25 български конструкции, заедно с прототипите. Днес българският Дар-10 може да се види само в Техническия музей в Загреб. Историята на българската авиация е доказателство за уменията и амбициите на нашите инженери, но също така и за загубените възможности поради външен натиск и политически решения.